Без да се бавим, представям ви премиерата на музикалния ми клип «Раница». Гланцче, подричка, ластиче, кърпичка, писалка, молив, сокче, перфоратор, гумичка, гривна, зарядно и брекети, четка, острилка, книга, топчета. Тези неща нося в раницата. Тези неща нося в раницата. Тези неща нося в раницата. Какво е това? Тези неща нося в раницата. Много неща мога вътре да сложа. Слагам това, това, това. И ей това, ей това, ей това, ей това. И много неща слага в раницата. Да, бута неща вътре в раницата. Мога и цял ден така. Слагам ги в тази раница. Става ей така и се казвам Кендъл. Тези неща Имаш нося в звукозаписно раницата. студио? Да, баща ми има. Харесва ли ти видеото? Може ли да видим звукозаписното студио? Хареса ли ти виде...